Здравейте, започва трета част на предаването Документите. Аз съм автор и водещ Антон Тодоров. Излъчваме по радио Европа, новините сега, 105.6. Криминална революция в отделно взета община. Така ми се иска да назова тази част на предаването. Ще започнем с един много интересен документ. Във време, когато никой от политиците нямаше задължение да показва какво притежава, с решение тогава на Координационния съвет на СДС от 1993 година, всички членове на НКС, на управителните органи на СДС трябваше да декларират какво притежават. От архива на СДС е този много интересен документ, свързан с Стефан Софиянски. Това е неговата декларация от 1993 година в изпълнение на това решение на НКС. Нагоре, ако може, ето да видим какво е притежавал по това време другаря Софиянски. Ето къде. Значи притежават един апартамент в София, една къща в Поручик, Чунчево, лека кола Opel Ascona, някаква щайга раздрънкана, лека кола Fiat Polski 126 и някакъв магазин в Враца, от който получава 1200 лева месечно, което бяха джобни пари по това време. Това е сиромах Лазар Софиянски 1993 година, две години преди да стане кмет. Сега, ако трябва да се опишат днешните му притежания, негови и на семейството му, първо няма да стигнат сигурно десетки страници, но по-интересното щеше да бъде, ако имахме достатъчно сериозна, задълбочена и ефективна прокуратура и ако имахме в България наистина съдебна система, съд, който да разпорежда съобразно доказателствата, съобразно съвестта си, а не съобразно, сега да го кажа по-килифарски, съобразно мотивировката, която довежда до обедняване на обвинените и съответно до подобряване на финансовото положение на той, който трябва да издава присъдата. Ще изпреваря 10 години напред, даже малко повече, може би 12-13, и да кажа, че след края на последното дело срещу Софиянски, ако правилно си спомням 2011 или 2012 година, той каза, аз съм единственият политик в България, който е доказано некорумпиран. След тези думи, в центъра на столицата трябваше да има събрани няколко десетки хиляди души, които да протестират срещу това вагабонство в политиката. Никой мъц не каза, даже доколкото си спомням, идвайки насам, го видях, че гастролира същия усмихнат човек в националната телевизия и директно се подиграва и на българи, и на правосъдие, и на, както каза тогавашния главен прокурор, абе, Софиянски, вика, обявен за некорумпиран, ама много обеднял, вика, разбрах от колеги, много обеднял покрай тия дела. Що е обеднял, вие си отговорете. Ама аз не знам как може да обеднее той. Той не е раздавал парички на съдии. Няма такова доказателство. Той е доказано най-некорумпирания политик в България. Колеги, я да припомним физиономиката на този елемент. Осма снимка. Не, че не го помнят повечето, но как мога да бъде канен такъв човек да коментира каквото и да било, а той коментира днешното управление на общината, днешния министър-председател, той коментира евентуално влизането в еврозоната. Той е човек, който и като кмет, и като служебен премиер, няма нито едно решение, което да е в полза на националния интерес, в полза на интересите на София. И сега ще започна да ги изброявам. Само факти. Вие си правете заключенията, защото аз, знаете, заключения и епитети не раздавам и оценки. Предаването е Документите, показваме документи, кой както иска да си ги тълкува. Така. От 1995 година започва буквално
криминална революция, каза го в началото. В какво се изразява тя? Да видим сега един доклад на Сметната палата, който е във връзка с извършен одит за продажбата и разпореждането с недвижими имоти, управлението от страна на тогавашното ръководство на Столична община в периода 1998-2005 година. Най-некорумпираният Стефан Софиянски няма нищо общо с това. Вие да не си помислите нещо. Чета директно, за да бъда максимално скрупулезен към това, което Сметната палата казва, не го казвам аз или някой хейтър. В резултат на извършения анализ на дейността по разпореждане чрез апортиране на недвижими имоти, частна собственост в смесени дружества може да се обобщи. Апортирането на имоти частна общинска собственост в капитала на смесени търговски дружества е осъществено при отсъствие на публично оповестени инвестиционни намерения на общината. Участието е извършено при липса на критерии и процедури за избор на акционери. Липсва акционери, липсва конкуренция и състезателност при избора на съдружници. Участието на Софийска община в смесените дружества в повечето случаи е осъществявано без да са определени задълженията на представителите на общината там, поради липса на регламентиран ред и начин на осъществяване на контрол от страна на Общинския съвет върху политиките на търговските дружества. Изключително отполирано, бих казал политкоректно са се изразили в този доклад, защото написано по този начин, то едва ли дава голяма представа за онова, което се е случило. Преди да продължим обаче за грабежа и скритата приватизация, както наричат този процес в един друг доклад, доклад на Агенция Държавна финансова инспекция от 2004 година, апропо да отворя скоби, начело на екипа, който разкрива всички бандитизми в софийски имоти, е начело е днешната министърка на енергетиката Теменужка Петкова. Един кристално чист човек, по това мога да се подпиша, и наистина един човек, който толкова първия български енергиен министър, за когото никой по никакъв начин не извади едно доказателство, един факт, няма дори интрига да е участвала дори в, как да кажа, в минимална корупционна практика. А това е министерство, в което всеки, който е минал през него, след това е станал много заможен човек. Теменужка, прекрасният финансов инспектор, който ръководи екипа, на повече от 60 страници разкрива брутални, меко казано, нарушения. Не мога да кажа престъпления, защото трябва да бъдат верифицирани от съда. И се оказва, че по това дело за софийски имоти нямаше никой осъден. Имаше само един Тошко Добрев, представителя на Демократическа партия в ръководството на това дружество, който беше осъден на 4 години, но поради това, че е минал давностния срок, Върховния касационен съд прекрати делото 2015 година и той не излежа дори и тия 4 години. Та, преди да минем към конкретните казуси, искам да покаже един паноптикум, една галерия от образи на седесарски клиентелизъм. Тези хора също не са извършили престъпления. Тези хора, които ще изредя в момента, са чисти като сълза. Те не са бедни хора, като една част от вас, които гледате това предаване. Скърцате с зъби и казвате, добре, ма защо ни е нужно това? Ами, на този въпрос да отговоря веднъж завинаги и да го прекратим. Това ни е нужно за познание. Това ни е нужно, когато обяснявате на своите деца, на своите внуци, какво се е случило, да имате реалните факти, да имате онова, което е реално случило се. Да не говорите дивотиите, когато се появи кристално чистия и некорумпиран Софиянски, просто преместете канала, защото това е наистина обругаване с човешкия морал. Този човек да ни обяснява кое е правилно и кое не е. От 1995 година през всички общински фирми са минали над 200 сини активисти. Седесарския клиентелизъм беше това. Назначение на хора, част от тях без абсолютно никакви качества, част от тях без необходимото образование. Имаше хора в бордове, включително на големи дружества, които бяха без никаква експертиза, без да бъдат минимално подготвени за мястото. Хранилки, седесарски хранилки. Само, че ще бъда безкрайно обективен, ако не кажа, че
Сирисарският клиентелизъм умело си партнираше в тези 10 отровни разрушителни години, 95-2005 година, в столичната община с червения такъв клиентелизъм. Започваме поред. Галина Праматарова, два мандата секретар на Софийското СДС, член на съвета на директорите на хранителни стоки, след това в борда на друго предприятие Хигиена, два месеца по-късно Хигиена е приватизирана. Даниела Дакова, СДС, подуене. Назначена в ЦУМ. Половин година по-късно ЦУМ е приватизиран. Кина Андреева, СДС Лозенец, дясна ръка на Евгений Бакарджиев. Тук да кажем, че освен Софиянски, който беше кмет, председатели на общинския съвет бяха първоначално Евгений Бакарджиев, а когато 97-ма година той влезе в правителството и стана вице и регионален министър, беше сменен от Антуан Николов. Тези хора никой днес не си ги спомня. Но следете фактите и си правете заключенията. Кой ви в тая робска люлка залюлял, както се казва, в едно добро хубаво стихотворение на Христо Ботев. Продължаваме. Кина Андреева, председател на съвета на директорите на Хемос. Предприятието е купено от Хемос 97 приват, в което тя е съдружник. Георги Хубенов, бивш народен представител от СДС, мисля, че почина вече, назначен в борда на Софийски имоти, след това на общинско дружество Мебел. Веднага след това е приватизирано. В Мебел влиза и друг активист, Стефан Пеев. Стефан Пеев е бивш активист на движение Гражданска инициатива на Любо Собаджиев. Те бяха много такива безсребърници се представяха, но ето, че той човек става след това зам-председател на СДС Изгрев и също в борда. Стефан Фурнаджев, секретар на столичното МСДС, заедно с друга синя активистка Марияна Станкова, също влизат в Сирена 98 в борда, друга фирма. Борда на директорите на Чистота София и в дружеството купувач на Чистота София, което е Чистота Приват, РМД, между другото, работническо-менеджерско дружество, което хората фолклора нарече разбойническо-менеджерски, ментърджийски дружества, влизат Красимир Арсов и Красимир Пандов, общински съветници от СДС. Активистка от СДС Мария Харбова, член на надзорния съвет на Софийски аптеки, Николай Александров, генерален директор на Форум АД, в чийто борд са други двама съветници от СДС, Александър Хаджийски и Георги Манов, Кирил Ранев, син функционер, председател на борда на домостроителния комбинат. Стотици такива хора. Изредих десетина от тях, които са в някаква степен знакови. Какво може да направим като извод? Всички сделки, които са реализирани по това време на тези предприятия и са направени от Столична общинска агенция по приватизация, метода при почти всички от тях е преговори с потенциални купувачи. Те, които си спомнят преди 3 месеца предаването за Техноимпекс и приватизацията с РМД на Техноимпекс, ще си спомнят особения акцент, който направих тогава на покупката на външно-търговското дружество Техноимпекс от червената баронеса с синьо сърце Корнелия Нинова тогава, по същия метод – преговори с потенциални купувачи. Кои са от едната и другата страна при Техноимпекс? От едната страна са Андрей Делчев и Корнелия Нинова, те са от страната на РМД-то Техноимпекс. От другата страна е заместник министъра Христо Михайловски, който е един от хората с другия замминистър Александър Тасев, които предлагат и лобират за това Корнелия Нинова да оглави Техноимпекс 97-ма година, уволнявайки Спас Панчев. Когато ви казват, че днешните дандани в БСП и цигани са заради неуредени отношения на двамата на Спас Панчев и Корнела от 97-ма година, да знаете, че е самата истина. И Антон Тодоров разполага с документите за това. Когато Спас Панчев е директор 95-96 година, той успява да събере над милион долара и близо милион марки кеш пари в касите и в сметките на дружеството. И е смятал човека сигурно с тези пари нещо да се случи, може и за добро да е. Обаче идват сирисарските варвари, с тях нахлуват и червените баронеси с синото сърце, тупнати се на чело и само 2 години по-късно всички тези парички преминават по сметките на приватизираното дружество. Така че другарката изобщо няма право да си отваря устата заедно с
другата, която не престават да плюят непрекъснато, а са до ушите в, айде да не казвам в какво, в бяло, разбира се, облечени, за да лечи повече това, в което плуват. Та метода за преговори с потенциални купувачи, с който Корнела приватизира Техноимпекс, тогава се прилага масово и в София. И всички тия другари сини, които ги виждате, те пък са сини барони и баронеси с червени сърца. Унази червена баронеса, тя пък с синьо сърце и в двата случая от един дол дренки. 68% от приватизираните чрез РМД общински фирми Честота, Триярица, Паркиране, Гаражи, Сирена са собственост на едно дружество Райли АД, което след 99-та година ще се окаже, че е собственик на Новинар ООД, което издаваше един вестник и един сайт всеки ден, които вече ги няма, които служиха, значи навсякъде, където има някаква делаверка, се гледа и овладяване на медии, за да може медиите да осъществяват функцията на бранители на имиджа и да изчистват имиджа на съответния човек, група или направо ОПГ, което действа в тези нива. Всички тия хора, които изброих, по това време са в много близки отношения с Антуан Николов и с Евгений Бакарджиев. Колеги, седма снимка, да припомним Антуан Николов кой е. Човека вече е много заможен, винен бизнес, каквото се сетите, от всичко си има. Достатъчно. Ето това е тогавашния, след Евгений Бакарджиев, председател на Общинския съвет на София. Тук сме го штракнали на един, да си спомня, да, белоградчик, под белоградчичките скали на един празник преди 5 или 6 години. Там има винарска изба, която е негова. И така, няма да изброявам всички, но ми се иска да кажа за една от лицата, което е в този контекст интересно. Галина Александрова се казва, пак е от тия сините триади, която участва в РМД Триярица Приват и в състава на това дружество Райли. С какво е свързана тя с другите, за които говорих в последната част на предаването? Сега новините по ТВ Европа и Радио Европа, новините сега.